През 2015 година инспекторите от Регионалната инспекция по околната среда и водите са извършили 670 извънредни проверки на общо 565 обекта. Най-много са тези по заповед на министъра на околната среда и водите. Броят на постъпилите жалби е 163. Екоинспекторите са изпълнили 97,4% от плана за миналата година. Със сравнение с 2014 година имаме леко завишение. Там са 832, значи 20 проверки повече. И изпълнението на плана тогава е било 97%, сега 97,4%, малко по-добро. Всъщност стремежа нашия е бил винаги с всяка следваща година да завишаваме резултатите от нашата работа, броя проверки и процента изпълнение на плана. 68 наднормени среднощни стойности на фини прахови частици са регистрирани в Хасково през миналата година. Допустимият брой на такива дни е 35. Запрашеността на въздуха се дължи най-вече на използването на печки с твърдо гориво. Въпреки това се наблюдава подобрение. Последните години имаме значително подобрение качеството на атмосферния въздух в региона. Може да се каже, че са решени въпросите с съдържанието на олово, кадми и арсен във въздуха на Кърджали. Решен е въпроса с серните окиси в Кърджали и в Димитровград. Нямаме превишение на допустимите превишения на серни окиси. Дори в Димитровград нямаме нито едно превишение на средночасовите стойности. Като постижение от РИОСВ отчитат изградените сероочистващи инсталации в ТЕЦ Марица 3 в Димитровград, преустановеното изпускане на отпадъчни газове от Неохим, пречиствателна инсталация за отпадъчните води на бирената фабрика. Ако има проблеми.